курсовете за първа до лекарска помощ са включени ученици на възраст между 12 и 14 години. Обучението цели да ги научи как да помогнат на пострадал при пътно-транспортно происшествие, промишлена авария, природно бедствие или битов инцидент. Как да спираме обилно кръвотечение? Как да спираме кръвотечение от носа? Кога се спира и дали се спира въобще кръвотечение при някои обстоятелства? Какво правим, ако някое дете падне с колелото? Тоест това задават им се реални ситуации, реални симулативни ситуации, нали? За да те да преценят паднало дете с колелото, какво правим първо? В състезанието децата трябва да покажат своите знания и умения, които са придобили по време на обучението и не само на теория, а и на практика. Всеки един екип се състои от 4 участника, а интересът да се включат в обучението е голям. Има и то огромен. Това казвам, това ме изумява, защото знаете, в новото дигитално поколение ми е интересно само това, което виждаме на телефоните, на компютрите, на таблетите. Обучението ще продължи до края на месец април, а състезанията ще се проведат в началото на месец май. Екипите, които са най-активни и се справят добре, ще участват в националното състезание за оказване на първа до лекарска помощ.